През годината Lean Champions обхвана заводи с различен мащаб, различни индустрии и различни предизвикателства. Lean Champions е национална инициатива за реални проекти по ПТС и Кайзен в българската индустрия. Всяка компания работи по свои проекти със собствено темпо и приоритети. Lean Champions създава ясен ритъм на подобрение през цялата година. С какво най-много ви помогна участието в Lean шампиони тази година? Държеше ни фокусирани през цялата година. Знаехме, че на даден ден, дадена дата трябва да сме готови с част от проекта. А какво ви помогна проектите да се надграждат, без да започвате всеки път от нулата? Помогна ни това, че всеки един проект беше последователно за постигане на крайна цел. Всеки проект беше стъпка от пъзел, за да изградим цялата картина. Как Lean Champions работи в производство, където поръчките не се повтарят? Да, нашето производство е доста разнообразно и неповторяемо, но успяхме да вземем най-доброто от системата, така че да я вградим в нашето производство. Lean Champions дава възможност да видиш други заводи, други индустрии и други реалности. Форматът включва и регулярни посещения в заводите. Срещата за четвъртото тримесечие се провежда непосредствено преди годишната оценка. Това беше най-голямата полза от участието ви в Lean Champions за вас, като голям завод, като Алкохомек? Аз виждам само ползи, но ако трябва една само да посоча, най-ценното е работата в реална среда. Не в конферентна зала, не в обучение, в реална среда, в реален завод, реален проблем и то много различни заводи, с много различни проблеми. Това го няма при обученията в конферентни зали. Тоест, ползата вие виждате за вас като практическо прилагане на принципите и обмяна на опит с другите участници. Точно, и виждаш как работи Lean в
философията, защото в България фирмите не са толкова стари на по 100-200 години с традиции и имаш първа ръка реални проекти, реални резултати, а не просто четене на теория. Как ви се отрази участието в Lean Champions при условие, че вие сте малък екип с малко производство? Да, знаеш, нашето производство е нетипично, уникално, дори бутиково. Определено Lean подобри атмосферата, ангажираността на хората, показва, че има приложение при такива производствени условия и промени нещата към по-добро. Тоест, може да кажем тук съвсем смело, че Lean не е само за производства, които са масови и които имат регулярни поръчки, а може да се използва и в бизнеси, които просто възстановяват части на подемна техника като вас. Категорично да. Инструментите, мисленето, методологията на Lean са напълно приложими във всякакви бизнес действия и спомагат за постигане на оперативно съвършенство. Оценката се базира на 5S, Kaizen проект и обратна връзка от участниците. Годишният резултат комбинира постигнатото през годината и оценката от церемонията. Какво означава 10% подобрение на ефективността в производство като вашето? 10% за някой може да са малко, за нас са изключително много. Намалихме отвореното време на машините, което директно влияе върху работната ръка. Намалихме и броя оператори, от които имаме нужда от производството, както и увеличихме, понеже сърцарен участък знаеш, че е вътрешен клиент, увеличихме доставката на нашите сърца към леенето, което подобри мигновено ефективността на леенето. Какво даде Lean Champions на завод вече с много добре изградена Lean система? Ами всъщност никога човек не може да каже, че е постигнал върха и че е изградил най-доброто. За мен програмата ми даде контакт с други колеги, с други заводи, с други локации и възможност да сверя ние къде се намираме, на какво ниво сме обмяната на опит. Lean Champions се подкрепя от стратегически партньори. Lean Champions продължава да расте. Какво те накара като собственик да се включиш в инициативата Lean Шампиони? Първо, развитието е това, което движи света. То е един непрекъснат процес, който няма начало и край. Обикновено аз обичам да предизвиквам себе си и хората около мен, така че да се развиваме. И затова решихме да се включим в Lean точно днес, в Lean Champions. Точно днес, а не утре, защото вече е късно. Годината завършва с годишната оценка и избора на Lean Champion. Mr. Ivakson, what do you think will be the result of the companies who are participating in Lean Champions? Yeah, the result can be that the companies will have a cultural change inside them, and the daily usage of Lean will be a bigger success than winning or being the second in this championship.
Mr. Emert, as a member of the jury, our international jury, your first day here, you saw 2 production areas. You saw the idea behind the Lean Champions. What do you think about this initiative? I think it's a very interesting initiative. It makes companies, first of all, to think about lean. It makes companies to think about improvement. They need to define a project. They need also to deliver results after a quarter. They need to make a presentation. And finally, it's a kind of game, and the best will win. Проектите се оценяват от международно жури и от самите участници. Наградите са признания за постоянство, усилия и реални резултати. Lean Champion на годината е фирма Niki ООД от Правец. По-добрият момент за подобрение никога не идва сам. Той се създава с малки реални стъпки. Lean Champion започва точно оттам, където си днес.